Това стихотворение на Дамян Дамянов. Нищо особено. Нищо особено. Ден като ден, като всички. Даже и сводът е смръщен и злобен, но още е пълен с птички. Нищо особено. Вятърът есенен пак тъй завъртва листата. Свири през мен, но ми е весело. На гръб бих понесъл земята. Птиците литват, хуква подирим като хвърчило небето. Всичко напомня тъга и умиране. Нищо такова, което да стопли сърцето ми, нито е влюбено, нито се връща от среща. Нищо особено. Ами е хубаво. Става в гърдите ми нещо. Някаква тръпка безименно сладостна, нещо безкрайно голямо, и ми е светло, и ми е радостно, а нищо особено няма. Просто сърцето, от жалоне поробено, за своите радости пее. Нищо особено. Нищо особено. Нищо, освен че живее.